тъй като много от вас пожелаха да герат класическата криеница, изпълнявам това ваше желание. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешния епизод на GTA 5, където ще играем криеница. Днес ще бъде класическата, а следващият път, когато я правим, ще бъде онази с мишката, която ни дойде като идея, като се превърнахме за един ден в мишка в GTA. Разбира се, ако желаете това да се случи възможно най-скоро, не забравяйте да изкъртите тежко лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте и да се абонирате. Искам адски много да ви благодаря, защото вече станахме 496 000. Наближаваме все повече и все повече 500 000 и нямам търпение. А заедно с това и вие ще се здобиете с някоя друга награда, когато направим и раздаването. А сега ви пожелавам приятно гледане. Е, по-леко е. А струва само 2 милиона и 700 хиляди. Бах ти евчен. Бах ти евчен. Пет етажен. Пететажен. Да, къстъм цял гараж. Хора, искате ли следващият епизод да бъде туринг плюс купуване на този гараж? Напишете долу в коментарите. Айде, върткай. Монстре, пожелавам ти дрехи. Аз си пожелавам, еми. Къде бомби бъде на каунта, ще ми трябва дрехи. А, мистер, дай ми кола, дай ми купер хиперкола, някаква супер най-скъпото нещо, което може. 5000 пари! Поздрав от колкото род... Дай, Ангеле, давай! Ти е болен, да ни зарази. Те дори не са пари, а са чипове. Дяди сега как Ангел печели тениска. И аз печеля кола. Пожелавам ти да наполучиш намаление, Ангеле. Ха-ха-ха, това е най-лошото. Той верно ще имаш аз бил. Не, yes, няма да имаш кола. 50 хиляди, да, няма да има кола. Ще има пари, аз съм. Не. Пожелавам ти да получиш 250 RP, ако има 250. Виждам, аз съм 250, доволен на RP по принцип. Едни дрешки за Васко. Тос пък. Да бе, доволен на RP, за какво ти RP сте 200 лео? Няма да е това. Ще да стане мусто добре. А всички получихте повече пари от мен. Чакай, сега завидя. А ти получи едно от най-редките. Едно от най-редките получих най-големия букук от най-рядко. Да. Да, рядко щастие, браво. По-рядко от рядко. Е, значи за Иван ще е най-лошо. Да, бе. Иван, къде сте краката? Его, пичо, получи 20 000! Падам. Който има най-много нужда от пари, най-малко получава и това е. Да. Дискриминация. Ще си продам зенторното накрая. 3 hours later. Айде, бе, Васе, бе. Чакай, бе, някакъв ме гони, стой малко! Не мога да се разкарам от маняка. Ангел непрекъснато просто нежно ме побутва. Нежно? Интересно. Сиде, само ги агресираш, колкото повече бавиш. Никой не агресирам. Е, Ангел го гледа много агресивен в момента. Вече тръгна, той почти бе за зоната. Раз, два, три! Почваме. Васето намери! Аха, мизерници! Ай, карай, бе! Да те гони! Да не спира! Чакай, леко! Много, много бързо ще ме намерят! Не забравяйте, че Васил Боди... Това си мисля аз! Аз си намерих един тук сейбър, който... Сам съм си попречил пътя. Не е той. Супер. Дали Васил ще направи моите стратегии да паркира някъде за първите две минути? Не знам, аз му видях колата, т.е. знам къде е горе. Това ли е твоята стратегия? Не, аз буквално само докато минете и после тръгвам. Има ли шанс за да женски герой? За да минете около мене и да мога да тръгна обратно. Няма шанс за женски герой. То ми видя колата. Има. То е нещо. Абе, той верно мога да е женски, бе. Намерих го. Привезностанцията оранжева. Отива към синя мол. Някакъв го удари. Пред червената бензиностанция отива. А не, на... дилъра на коли. А на това е на мегамол. Трамвай. Тос пък как веднага ме... Трамвайната спирка завива зад синия мол. Тива към релсите, влаковите. Не обръща. Транспорта ли ще ми правиш, бе? Ня-ня-ня-ня-ня!
Това беше бързо! Това беше бързо! Дева, как не успя да го бутна? Мале, ангел ми помогна! Ангел ми помогна! Абе, гангстер мръсен, шо не спря? Защото е гангстер мръсен. Ау! Открихте ме на първата минута! Къде? А, видях. Прихванал съм от ангел. Към пожарната ще отиде. Няма, не, отиде на пожар. А къде? На мегамол. Лъже! Каква кола беше? Мегамол към пожарната. Орикъл черен. Ето го! А не, това е някой друг, боже. На пожарната е, на пожарната. Да, видях го. Аз ще опитам да го пресрежа. На трамвайните е в момента. Ей, изгуби го. Ха-ха. Дева. Нали беше на трамвайните? Не бе, не съм го на трамвайните още. Айде, брат. Идваме... Твоята семка изсъхнала, ангелска! Ангеле, дръж го още малко. Не! Обърна. И полицая го има. Не, мога да го държа човека. Ето бе, ние сме за тебе, просто трябва някой да го пресрещне. Аз опитам да го направя точно това. Просто го гони, за да не го загуби. Полицаите го пресрещат, но то бягат нещастно. Влизам в задните улички. Пак на трамваите. Васе, какво си мислиш ти, бе? Не знам ти какво си мислиш. Въвтере отиде при него. Назад мегамол. Пак на... Пак ли на там, бе, шудахе? Да, там не те обида. Иван, не съм го видял никъде. АФК му викали? Или? Ама аз не знам къде сте! Аха! Е, казва ти буквално ангел говори къде. На трамвайте, бе. На мегамола пред мегамола. Това прави някакви кръгове само, за да не мога да го... Там! Unpredictable! На гроув. Мисля, не на гроув, а на зелените. Мръдни бе! Зад моловете на зелените. Аз тази кола не мога да го догоня. Това е нинджата, бе, чакай малко. Вие се гоните взаимно ли? Не, тръгнал да те пресрещам, като казва ангел, това е видях нинджата там. Мале, към пожарата отива. Към пожарата. Пожарата. Оле! А, бутам. Шит. Няма да стане. Не! Оп, завъртя го, диди! Не. Забият него като ракета. Няма да ти дам. Не ми трябва да ми дам. Давай, тръгвай, че аз съм това. Това има ли е с червената кола? Не знам, и тримата сме за теб. Не, аз съм с червената кола. Ти отиси през цялото време без за теб. Браво на червената кола, която се запика, да не кажа какво. Какво е? Йоло! Мале, добре, че... Криминал демидж. Какъв е тоя демидж, бе? Завъртях го. Монстър ми помогна. Не. Абе, нинджо, бе, защо завиваш на там? Няма, не бе. Не спрях го, бе, капалеце. Мале, не мога да си овладея колата. I see that. Там дете обима остава. Към влаковите отиде. Чушонията. Още една влако. Не на влаковите, на трамваите. Пак зад мегамола, зад мегамола. Да, видях го минава зад мегамола. Ей, укъв е просто. Паникьозах се! Паниката хвана ме! Айде във палмата! Мале, не мога да тръгна! Червената бензиностанция. Не! Ударя! За сега ще се засилили, сега ще го изчукаме. Какво ще бе? Ще я видиш сега какво. Това не ми хареса какво чух. Няма да ти хареса и като ти стане, така че... Към пожарата отива. Брат, не мога да карам. Тос пак къв е, бе! Не, монстър, къв са монстър. Къде сте? Мах ти животното. Ами от... На Франк ли? Некви магазин. Леки плекър! Към Франклин пъту, а не, пред църквата е. Отивам да се моля! До синия мове на трамвайните релси. Кажи ми, че го удари! Не. Спирката.
Аре, бе NPC! Лако бите! През цялото време съм толкова близо до Васил, толкова много запал. Да. Ще завия! Ще да ударя Васил. Айде, давай! Дръж го, дръж го, дръж го, не се изправи, спай. А така, дръж го, дръж го, дръж го. На паркинга, нинджа на влаковите отиде пак. Не, не, на влак. На влаковите. Давай, Ангеле, да го оградим. А така, киниш. Минам, минам, на сигурисно си. Пожарна. Аре, монстър, ще ти направя питна девър пак. Чакай, ще го заграда аз. Аз знам къде е. Е, влезе в глухата уличка, ето го пред нас. А, нинджата, бе! Нинджа, смири си колата, бе! Търфани! Той избега! Его тук влезе в тия глухите улички, тук, бе! Не е избягал. Ще взема друга кола. Взема мозък. Търсете в глухите улички. Аз ми дах покрай една глуха, бе, ама не имам нищо избега. Има някой се обърнал. Намери шумна тогава. Добре. Успях да се измъкна, трябва само да завъртя, че... Чакай, това той ли е? Това е ангел. Това е края на зоната. Има ли нещо? Не, няма нещо. Ох, не! Изморих се! И там мина някой. Абе, бяла тени. 8 минути. Бял костюм по-скоро. С черна... Имаше вратовръзка, това си спомня. Черна орхидея. Май беше с кафява костюм. Оба. Малко излязах от зоната. О, не. Ти беше с кафява костюм. О, не. Трябваше да се преоблека. О, не! О, не! Няма как да стане това! Трябва да отида на паркинга. Майко, не мога да взема иначе. Червете после. Опаля. А то червения. С по-бърза кола съм от предната, мисля. Па булка някаква. Булка! Айде да мине влак, айде да мине влак, айде да мине влак! Да, намерихме го, на влаковите. Е, ти моля си толкова прост! Къде е, на къде се виждаш? Добре, сега трябва да те прегазим, бате. На влаковите. Ето го, Качка, се опитва се да се качи. Де, как ни блъска колата, мизерника! Качи се в тази спортна кола. Няма да слезе да, няма да слезе да ме стреля. А ще ми блъска колата, тролер такъв. По-добре не. Нищо е. О, 15 хиляди! Спечели го това нещо! Ограничаваме се до спортни, защото са супер кисни. Аз не съм със спортна! Не, аз ще взема неговата, която е. Да, аз със свой си. На Франклин е, на Франклин. Мене ме разпадна на някакво място. Аре, махай себе, това са поливало. Няма си представя къде съм. А по принцип мотор може да взема, когато взема спорт. На мотелите. Когато взема спорта, може да взема мотор. Аз не съм със спортна и няма спортни в зоната. А, има същност. Къде е сега? Не знам. Дай, ще взема мотор. Не, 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 не! Чека, не говори. Не знам защо не говори. Без мотор, без мотор! Ще го намирам. Вие ще го спирате. А, без мотор. Е, вече го взех. Монстър, ако е по-добро банш. И от кога без мотори, ти взе спортната, така че шо да нямаме правил. Не беше спортна. Спортна е, фюселейте, спортна. А, опа, ай, добре, чак. Чакай малко. Отивам, ей, тук. За да го изгубя тос. Сега, последно сега спортна ли сме? Еми, взе спортна. Не знам как му объркаш. Не съм със спортна! О, добре, връщам си става такова. Какво е въсе? Нищо! Не мога тръгна. 3 hours later. Това ще бъде болезнено. Остава тук, бе. Аз повече не писа в колите, не ги виждам. С кръв съм по гърба. Пак ти на влаковите. Нямам се абсолютно. О, сериозно ли ще дойдеш на влаковите, пак ти? Направо му соча пистолета. Само да дойде. Се кача на влака да избягам. Гледайте за стоповете на колите.
Ето го. Мизерника. То ме видя май. Айде бе, светофар! Я, къде тръгна, къде тръгна? А, добре. Къде бе? Объркава нещо. Мале, какво задръстване стана? Ого, чакай. О, не идва от тази страна. Сега ще ми познае герой. Топи ще ползваш стопове. Вот. Еми, не всички ползват. Какво проблем ли? Задължително ли трябва да ползват стопове? Тра-ля-ла, тра-ля-ла. С колелото да се повозим сега. Как ще сме покрай него, е? А следващия път няма да се троля. Директно си го... следвам и няма да ме... Няма да се опитвам да го тараша. Така. Ох. Ай, кът фокса човек някакъв. Не знам как не са ме видяли до сега. Не, това не е. Той... Две минути... До 15-те минути. Има ли право да се спира в гараж? Има право. Но ти път ще му стане скучен, какво направи. Мале, то с колело е било по-лесно. Няма да спазвам светофарите. Ще си чигиткам налаво и надясно. Само тая кръв. То беля, бе. Мям, той нямаш нищо бяло по него. А, така, хванаме светофар, ще се прикрием зад колата. Как така не съм ги видял? What? Не мога го намера. Ама той аз не ви виждам. Само монстра видях няколко пъти. Оба. Трябва да си направо облекло, което е за генга. Деват. Никой от тя не е. Къде той го видя? Той не мина по главна улица. Няко никъде. Ме. А, сериозно ли ме подмина? А, не, това не е той. Сериозно ли ме подмина? Ам, явно на техния екран крафта не се вижда. Чакай малко, чакай. Чакай малко. Стойте. О, не. Къде отиде това? Имаше един велосипедист, изчезна. О, не. О, не. Агня не вярва. Кръка ми се схваща! Шибаният човек с колело. Чакай малко. Да мога да изляза. Ей, монстра, къде се буташ? Забеляза, че съм велосипедист. И е време да вземем тия с спортни коли. Добре. Идиот. Знаеш какво ще карам с това пич? Проверя си. Или не, няма да карам с това пич. Това го виждам. Ще отира да взема и тая кола. Давай. Или знаете ли какво? Миле майка ти, зади си пистолетът на читърската! Къде? Прикладите, взели колата, жълто баканьер. А това то ли е бил? Мале монстър, аз исках да ти взема колата! Не знаех, че си ти мислих, че NPC! Аз седях и те гледах да видя там, дали си ти гледам си кола, кой някакви мале бил. Към гроустрите. Мале, тия ми браха лайката. Добре, Васе, приключихме с дозорите, вече е време. Наядох се като животно. На релсови. На релсови. Абе, също. Зави наляво до паркинга. Та ще мине до пожарна. Не, мина в те, в малко туричка. Ще излезе на релсите. На влак. Влак, който трябва ще излезе. А, ето го бе! Пак влезе в глухата уличка. Трамвайните... Бери, аз не мога да мина! Падна, леко се обърна. Аз се заклищих! Абе, тапанар, ти се отвори вратата и ме завъртя! А така, тровайте се! Ама аз не мога да мина! Аз се заклищих! Пак Терено си отива към Франклин. Не към то Франклин. То видя! О, той изпусна си това. Беге! Нема беге, шнай! Къде сте? Шнай във устата. Шнай! Майко! Добре! Открихаме изключително бързо и много се радвам, че успях да се измъкна на няколко пъти, че направо имах чувството, че всичко е заминало още в самото начало.
Надявам се епизодът да ви е харесал. Ако е така, искате още не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!